Включваме се пак да ви покажем другите продукти. Сега обръщам камерата, Георги да казва какви са продуктите. Искам да ви кажа нещо, да ви покажа тук какво има в целия наш магазин. Да. И чао! Ето, гледайте, това е брънчо. Заю-баю. Заю-баю. Това е с лук, а това е с масло. Да, а всъщност това са най-гадните. Показваш така. Това е дерби. Това е дерби и много горчи. А това е вода. Вода Девин, най-хубавата. А това е ало. Дай да покажа тая вода. Дай да покажа. Това е вода. Чакай, това е вода айсберг. Сега, хора, вижте се ставят как се гримира. Хора, и ето това е, как се казваше? Фанта. А това е фанта. А това са хелове. А това са без захар. Това го показахме. Служило вода. Следващото хелчета. Това мисля, че не знам какво е това. Това е фанта малка. А това гледайте какво са тия. Това е турско нещо. Да. Това е узо. Чакай. Я покажа. Ето хора. Това е серино. Мисля, че с ягода. Не бе, с малинки. Добре. Остави го. И сега да покажем. Това, ако не знаете какво ще ви покажем. Това е узо. Не бе. Това е струка. А това е пещерска. Да. По-леко от това са много скъпи. Това е По-хубаво обърни. Това е узо. Да, всъщност е узо. Не бе, това се казва маслика. Не, това е мастика. Това е мастика пещерска. Ако искате поръчки, пишете. Да. Така. Ето айде, тук. Така, казвай. Ето хора, това, изчакайте как се казва това. Това е много вкусно, това е с барбекю. А това, чакай, това е хляб от Стара Загора. Следващото е ето тези кокошчета, мисля, че ги знаете.